Една от темите по обща теория на правото, която парадоксално се оказва от по-сложните за обучаемите, е темата за правната норма. Нека да ви дам едно стандартно определение за правната норма, или поне част от определението, за да не утежняваме много видеото. Правната норма представлява общо абстрактно и условно правило за поведение. Невероятно вълнуващо. Това определение обаче трябва да бъде познато на всеки обучаем по специалността право, защото правната норма е в основата на правното обучение. Това е ато и бъто на правото, защото всички разпоредби в крайна сметка включват в себе си правни норми. Ако има нещо в кавички още по-вълнуващо от определението за правна норма, това са елементите на правната норма. На много от вас те са познати, но ще ги изясна за по-широката ни публика и за тези от вас, които в крайна сметка се готвят за изпита по обща теория на правото. Елементите на правната норма са хипотеза, диспозиция и санкция, които отговарят съответно на въпросите ако, то в противен случай. Хипотезата отговаря на въпроса ако. Тоест, ако нещо в обективната действителност се случи, ще настъпят определени правни последици. Били те положителни или отрицателни. Съответно ще се прояви диспозицията или санкцията на правната норма. Усещам как вече започвам да губя много от вас, затова ще направя това, което правя и в учебната зала, а именно ще направя аналогия между елементите на правната норма и начина, по който работи един автомобил. Та нека да се върнем на хипотезата, на въпроса ако. Ако завъртим ключа на стартера, автомобила, образно казано, пали. Т.е. готов е да бъде приведен в движение. Това е хипотезата, това е условието, за да може правната норма да действа. Когато автомобила запали, ние работиме с скоростната кутия, с газта, с спирачките. Т.е. това е поведение на автомобила, което се очаква самия автомобил да има. Това е и диспозицията, т.е. еманацията на правилото за поведение. Това, което трябва да бъде направено или това, което не трябва да бъде направено. И вече, ако нещо се случи докато се движим, трябва да набием спирачките. Може да се включи ABS системата на автомобила. Може да се включат въздушните възглавници. Това именно е санкцията. Това е отрицателната последица от несъблюдаването на диспозицията на правната норма. Тоест от несъблюдаването на това, което трябва да се случи. Нека сега да си представим как би изглеждала една правна норма, ако запълним всеки един от трите елемента. Ако един автомобил запали, то той следва да се движи и да спре на червен светофар. В противен случай, третия елемент, санкцията, ще бъде наложена глоба в еди какъв си размер. Това е, според мен, най-лесният начин да изясниме въпроса за елементите на правната норма. И не бива да забравяме, че има още редица детайли, които следва да бъдат взети предвид, когато се говори по тази тема. Затова моя съвет е, разбира се, доста внимателно да прегледате вашите лекции, доста внимателно да прегледате учебниците, които са ви препоръчани за изпита. Но, разбира се, може за себе си да използвате тази аналогия, така че по-лесно да се ориентирате в тази наистина сериозно теоретична тема. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.